Здравейте и добре дошли в моя канал! Дойде време да сложим край на приключението ни във Виена с една последна част, в която ще ви покажем още един дворец. Добре дошли в Белведере! Това е бароков дворцов комплекс, построен през 18 век. Състои се от две части – горен и долен. Горен Белведере е бил лятната аристократична резиденция на Савойската династия, а долният е използван като място за забавления на предградията. В наши дни в двете сгради на двореца се помещава австрийската галерия с богата колекция от творби на Густав Климт и други значими австрийски художници. Съветвам ви да посетите галерията в Белведере, защото може да се насладите на световно известната картина Целувката на Густав Климт. Дори да не влезете в самия дворец, си струва да се разходите из великолепните декоративни градини с фонтани и митологични скулптури, на които трябва да обърнете особено внимание. Сега ще ви издам една тайна. Евгений Савойски е предпочитал да прекарва времето си в Долен Белведере, който се намира ето там. Той е по-малък и е предвиден за частна резиденция на принца. Разходката ни във Виена е към своя край. Успяхме да видим много места. Влезнахме в катедралата Свети Стефан, в операта, в Карлскирхе, в музея за история на изкуствата. Отидохме до Шонбрун, до Холцбург. Видяхме градините на Белведере, но останаха още толкова много неща, които можем да видим и си обещахме, че ще се върнем и ще го направим. Искаме да посетим зоологическата градина, природно-научният музей, да влезем в Албертината, да влезем в Белведере, но все пак сме благодарни за всички красиви места, които посетихме и видяхме, за всички невероятни моменти, които живяхме и за всички спомени, които създадохме. Виена е любов. Виена е мечти, Виена е музика. Надявам се да имаме възможност да я посетим отново и да допълна колекцията с видеа, като посетим всички места, за които не ни стигна времето този път. Надявам се, че успяхме да ви покажем магията на Виена, че успяхме дори за няколко минути да ви пренесем на една виртуална разходка тук. Надявам се, че открихте ценна и полезна информация, че се забавлявахте и че ви хареса това, което видяхте. Благодаря, че останахте с мен до края и гледахте. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате да виждате още такива видеа. И ако това видео ви е харесало, ме подкрепете като оставите един лайк. До следващия път и до следващото вълнуващо приключение, което ще бъде много скоро.